Изгледах клипа на Дани Петканов как е инвестирал пари в криптовалута и супер много се изкефих, защото аз самия се интересувам от това нещо. Видях, че е изпуснал някоя важна информация и искам в този клип да я допълня. След това видях клипа на Любомир Жечев, но там не искам абсолютно нищо да говоря, защото нито искам да се намествам в драми, нито ме интересува дали наистина е инвестирал Дани Петканов или не. Аз съм инвестирал също в Polkadot и смятам скоро да инвестирам в Cardano, но искам да ви обясня технологията зад Cardano и Polkadot всъщност. Искам да добавя, че аз все още също съм много начинаещ. Аз инвестирам може би от миналата година септември месец. Докато живях в Холандия 2018 година, чух за първи път за криптовалутите и тогава се бях поинтересувал малко, но абсолютно нищо не разбирах. Преди също да започна, ще ви разкажа една много смешна история как всъщност се инвестирах в криптовалута и спечелих. Ще направя един дисклеймер. Аз не съм криптоспециалист или какъвто и да е друг специалист на тема икономика. Това го правя просто като хоби и много ми харесва. Преди да проуча по-сериозно криптопазара, аз инвестирах, защото исках да вървя с тренда. Допадаше ми, че инвестирам в криптовалути, но както казах, последните месеци интересувах какво всъщност правя, в какво инвестирам, защото както някои велики личности казват, преди да инвестираш в нещо, трябва да го разбираш много добре, трябва да вярваш в него. Аз малко завъртях нещата и първо инвестирах, тогава го проучих, но в крайна сметка ми хареса и останах. 2018 година бях в Холандия, ходих на стаж и там колегите ми приказваха някакви неща за криптовалути, за биткоини. Аз съм чувал за биткоини от Deep Web, но не знаех точно какво е. И те почнаха да говорят, че инвестират, че са направили много пари. Аз викам, брех, чакай да видим сега какво е това криптовалута, аз искам да направя някой лев. Някой евро всъщност. Там ми даваха нещо като стипендия от колежа и аз викам, чакай да видим сега колко пари ще мога да сложа. И излезах с огромната сума от 50 евро. Сложих 50 евро и викам, бързите пари ме очакват и почнах да слагам биткоин и етериум, вадя прибирам, обръщах там каквото правих, тези 50 евро станаха 25 евро. Демек, изгубих 25 евро, теглих му една майна, купих някаква криптовалута и така имаше някакви центове. Викам, повече няма да се занимавам с това нещо, дори няма да си извадя парите, защото не знаех как става. И миналата година, септември месец, викам, аз там бях сложил 25 евро, бе. Що пък да не си ги прибера? Значи 25 евро ще отида няколко пъти на зала, нали, аз така мисля. Не успях да влезна в скрипто сайта, защото първо си бях сложил холандския номер, вече нямам холандски номера, само български номер. То не ми дава кодове на телефона, аз отварях support ticket и най-накрая го оправихме. Влизам и гледам, ще ви изложа за сумата, но беше между 300 и 400 евро, да кажем 350 евро. Евро. Аз седя и мисля, викам, добре, аз не бях ли оставил 25 евро? Като видях малко транзакциите и всичко, и беше 5:30 сутринта, моята приятелка тук спи, аз искам да почна да крещя, викам, спечелих! 350 евро, ще кажеш, че от лотарията съм спечелил, ама много яко беше. И изтеглих си парите, обаче почна да ме чувърка отвътре, аз викам, бе, защото съм спечелил толкова пари, че може да спечеля още. Тега, първо искам да вметна, че това е тотален късмет. Аз първо не бях проучил криптовалутата, аз съм оставил някакви пари и съм спечелил 1200-1300% печалба, което е страшно много. Това аз лично го сравнявам да отида на рулетка в казино и да слагам на червено, на черно, на червено, на черно и да спечеля парите, защото то реално е така. След това октомври месец викам, ще започна да влагам в криптовалута. Говорих с един приятел, той има страшно много инвестирани пари в XRP, Ripple, и инвестирах в Ripple. В момента, в който инвестирах, то почна да пада надолу, обаче си казах, няма да тегля, защото наистина, ако инвестираш и не си изтеглиш парите, реално никога не си на загуба. Както каза Дани Петканов в неговия клип. И аз седях и чаках и в един момент удвоиха се парите, аз бях сложил 100-200 долара, не повече. Оставих ги в сайта в Tether. Tether-а се равнява на един американски долар. И оставих и чаках подходящ момент пак да купя. Накратко, най-накрая, тая година реших просто да инвестирам, защото не ми хареса Ripple-а. Реших да инвестирам в Polkadot, Ethereum и Chainlink. А с Chainlink всъщност аз го бях купил, когато беше 30-40 цента, а сега е 30 долара. Когато беше 12, беше септември месец и аз тогава го продадох и си взех тези пари, които... Историята, която тук що ви казах. Както можеш да имаш огромни печалби с 10-20 евро, с 1000 евро, да правиш стотици хиляди, така можеш да изгубиш и стотици хиляди за... Е това време. Така че много внимавайте, моля ви, проучете пазара, проучете криптовалутата, в която искате да инвестирате. Вижте дали ви харесва, дали ви допада. Това са съветите, които аз бих дал на себе си преди няколко месеца. Или дори преди няколко години. Понеже аз следвам много крипто специалисти и много крипто ютубъри, и те винаги казват, че трябва да инвестираш точно толкова, колкото можеш да изгубиш. Ох, много говорих пак. Нека да започна с обяснението какво всъщност значи криптовалута и как аз най-накрая го разбрах след хиляди изгледани ютуб клипове, след хиляди статии. Криптовалутите работят с помощта на блокчейн. Блокчейн е децентрализирана технология, разпространена в много компютри, която управлява и записва транзакции. Това съм си го записал, защото е много умно.
аз не съм толкова умен. Често казано, като ми го кажат по-бързо на английски, въобще не знам за какво стана на въпрос. Първо искам да кажа, че тази дума децентрализирана страшно често се използва, но никой не обяснява що е то децентрализирано. Това значи, че никой няма контрол върху тази валута. Например, банките, те имат база данни, могат да видят колко имаш в сметката, могат да направят абсолютно всичко с твоята сметка, докато при криптовалутите го няма това нещо и това се нарича децентрализация. Това как успях да го кажа без грешка, не знам. Както вече чухте, никой няма достъп до криптовалутата, освен вас самите, и затова много хора я намират привлекателна и инвестират в нея, защото е много сигурна. Например, когато аз изпращам биткоин, се случва следното. Аз изпращам биткоин на Иван. Прави се, представете си го един блок, в него пише Мартин, Иван и сумата, която съм изпратил на Иван. Представете си го като лище. Това лище отива в мрежата. В мрежата има тъй наречените биткоин купачи. Те почват да го купаят този биткоин. Добре, да, какво значи сега купаене? Значи аз се чудих с кирка и копам, а какво копа монитора, ако го ударя един път с кирка, туша му. Както знаете, в тая блокчейн технология има милиони купачи. Мога аз да съм купач, може вие да сте купачи, трябва един компютър с процесор или видеокарта и всичко се случва. Значи има милиони купачи, които чакат вие да изпратите тая транзакция, моята транзакция Мартин към Иван, този блок с информация, той отива при всички купачи, при всеки един купач. Идва при мене, идва при вас. Вземат тая транзакции, тая информация, подпечатват ги като легитимни, след това всеки един купач, който купае биткоин, трябва да одобри моята транзакция и да я добави в неговата база данни всъщност. И така се създава тази огромна мрежа. Както вече казах, това работи и е много сигурно, защото много хора, всички купачи, следят едно и също нещо и се уверява, че то е точно. Да няма лъжа, да няма измама. Ще ви дам още един пример как всъщност работят криптовалутите. Представете си, че играете с приятели покер, обаче нямате във вас в момента истински пари и всеки си вади по едно лище и започвате се записвате. Иван спечели 5 лева, Мартин изгуби 15 лева и всеки си го записва това нещо. В края на всеки рунд си давате това лище на другия човек и то трябва да обиколи всички хора, за да видят, че всичко е точно. Когато всички се уверят, че всичко е точно, се връща лището при вас и вие може да продължите. По този начин, ако някой се опита да измами, веднага ще го хванете, защото ако единия не го хване, другия ще го хване или третия. И вие в един момент ще играете 100-150 рунда на покер, то лището няма да ви стигне. В един момент то ще стане такава книга. В крайна сметка ще имате един голям тефтер с много страници. По тези страници ще има информация кой колко пари дал, колко пари дължи, колко пари е изгубил Мартин на покер. И всяка страница от този бележник е един блок с информация. Те са свързани и там вече идва името блокчейн технология. Това колко време ми трябваше да го схвана, колко клипа изгледа. И когато изгледах този пример с покера, защото аз просто си го преведох, всъщност всичко, което ви разказвам в този клип, е сбор от информация в интернета, клипове от всякъде съм копирал, слагал съм си в едно тефтерче просто за себе си и сега тая информация просто ви я предавам. Блокчейн е верига от блокове, която съдържа информация. Значи в този случай блокчейн записва всяка биткоин информация, всяка биткоин транзакция, която някога се е случвала. Блокчейн технологията е изобретена 1991 година от учени и първоначално е било предназначено за поставяне на клеймо за цифрови документи. Така че да не можете документи да ги подписвате с задна дата. Блокчейн съдържа информация за биткоина, кой на кой праща, каква е сумата, имате хеш и хеш на предишния блок. И ако направите някаква промяна по този блок, например Мартин има 5 биткоина, ама той се изхитря и каза, аз ще изпратя 15 на моя приятел, той ще ми върне 10 и ще имаме печалба. Да, ама не. При всяка промяна хеша се променя и той, и когато го изпратите на купача, той казва, какво правиш бе брат? Искаш да ме надхитриш, ама няма да стане. Накратко, това е за криптовалутите и за блокчейн. Надявам се да съм ви го обяснил, що годе добре. Сега отиваме към булран. Нещо особено булран е, когато маркета започне да се качва, имаме тенденция към нарастване на криптовалутата за определен период от време. Искам да добавя също нещо интересно, което наскоро го видях. Първо, искам да ви кажа, че никой, ама никой в света не може да ви каже кога ще се покачи криптовалутата, в кой момент и в кой момент ще падне. Така че ако има такива хора, където ви го казват това нещо, бягайте! Кажете им да го духат! Не може да се каже. Може да се спекулира, това няма абсолютно никаква стойност. Дани мисля, че в клипа си казва, че до октомври, ноември месец ще продължи този булран. Аз лично не смятам, че ще продължи, аз смятам, че сега до май месец, защото идват почивки, идва лято, хората ще започнат да изкарват парите, където са инвестирали в криптовалути, защото не всеки инвестира пари в криптовалута и ги забравя. Те искат бърза печалба повечето хора, затова като поспечелят малко, вадят повече от половината май месец, отиват на почивки и септември, като стане време вече да се връщат хората,
отново нарастват криптовалутите и акциите. Bear run, това е обратното на bull run, когато за определен период от време тенденцията е всичко да пада надолу. Нека да преминем към Cardano и Polkadot, да ви разкажа малко за тях, каква информация съм събрал. Ако до сега клипа ви е харесал, ударете един лайк, защото много ще помогне на канала ми. YouTube алгоритъма така работи, като види повече лайкове, почва да промотира клипа повече. Cardano е трето поколение криптовалута. Какво значи сега това трето поколение? Първото поколение криптовалута е, както се досещате, биткоин. Накратко това е дигиталното злато. Ethereum, второто поколение криптовалута, умни договори, така наречените смарт контракс, където всеки говори за тях. Една от криптовалутите, където съм инвестирал, е точно в Ethereum, защото имам вяра в тези интелигентни договори. И Cardano, трето поколение криптовалута. Cardano иска да реши три от най-големите проблема на криптовалутите до момент. Първото нещо е scalability. Съжалявам много за английския израз, исках да го намеря на български, но на български ми излиза само мащабируемост. И тая дума аз лично я чувам за първи път. Това нещо е колко транзакции ще има в една секунда. В момента биткоина прави 9000 транзакции за една секунда. Cardano от другата страна ще прави по 1 милион транзакции на секунда. Това е страшно много. Cardano използва Proof of Stake, а Bitcoin използва Proof of Work. Накратко, Proof of Work е до сега, което ви разказвах. Тая бележка отива при абсолютно всички купачи, те я одобряват и тя остава в блокчейна. Proof of Stake алгоритъмът избира няколко човека, значи не всички купачи, те го одобряват и отива в блокчейна. От другата страна, Cardano също ще използва нещо, което Bitcoin не го използва за транзакциите, и това е подрязване, компресия, разделяне, значи по-малко памет ще заема в мрежата. Следващата точка, която Cardano бие всичките други криптовалути, е оперативна съвместимост. Какво значи тази хубава дума, защото аз лично не я разбирам. Превел съм си я. Това значи, че Cardano ще има достъп до други блокчейн технологии, ще можеш да бърка, да изпраща, да прави абсолютно всичко с други, както вече казах, блокчейн технологии и криптовалути, и така ще стане много по-лесно да работите с няколко криптовалути на един път. Следващото нещо, банките не харесват, както вече знаете, криптовалутите, защото най-вероятно ще ги изместят, но те казват, че не харесват криптовалутите, защото не е сигурно и защото няма информация по тях. Сега, аз вече ви казах, че на биткоина пише, като изпратите името ми, името на получателя и сумата. Реално това не е истинското ми име и никой не може да разбере дали аз ги пращам или Парван от четвъртия етаж. Дали Петко ги получава или Иван, пак не се знае. Всичко е криптирано. И оттам нали идва вече криптовалута, но няма да обяснявам. Та реално банките казват, че я няма тая информация и не можеш да имаш доверие сега кой на кого праща пари, не е сигурно това нещо. Cardano позволява хората, където искат да го използват това нещо, да го направят. Значи аз вече ако изпращам криптовалута на Иван, мале тос Иван колко криптовалута получи в този клип, да добавя имената ни, да добавя неговото име и вече всичко ще се знае, банките ще ни харесат и криптовалутата ще... Не знам какво ще е. Третото нещо, което има Cardano, а другите не, устойчивост. При всяка транзакция те са си направили нещо като сейф и при всяка транзакция много малка сума отива в този сейф и в един момент, ако вземат вече да фалират, този сейф ще се отключи. Просто така си го представите, ще се отключи. Те ще могат да бръкнат със златната ръка и да извадят пари и да продължат да функционират. Ами това е много накратко Cardano. Много ми допада като проект. Най-вероятно също ще инвестирам другия месец в него. А за хората, където питат колко пари съм инвестирал сега, айде ще ви кажа на края на клипа, защото YouTube алгоритъма така обича, обича да види хората на края на клипа. Затова ще ви го кажа тогава. Преминаваме към Polkadot! Колко за колко? Кой го измисли той тъпо име? Блокчейна може да бъде полезен за много други неща. Подобряване на отворения достъп, финансови услуги, осигуряване на безопасен начин да контролирате и да управлявате вашите данни. Може да използвате за изграждане на приложения. Ограниченията на протоколите правят блокчейн технологията малко непрактична за някои ситуации в нашия живот. Например, обработват само няколко транзакции. Ако се подадат твърде много транзакции на един път, се получават едни задръствания по блокчейн технологията. Се носи на Цареградско в петък, което води до закъснения, по-високи такси на транзакция. Затова трябва в блокчейн технологията нещо да се създаде, което има специфични цели. И това е Polkadot. Polkadot има релейтна верига, представете си го кръг с точки. Polkadot имате междуверижна комуникация, прозрачно управление. Също може да надграждате блокчейна безпроблемно, да го апгрейдвате. Polkadot ви разрешава да обменяте всякакъв вид данни. Токени, салдо по сметката, информация от истинския свят. Polkadot е първия протокол, който разрешава на другите хора, където използват, да надграждат, да внасят нови функции в него и това е супер. Polkadot има активирани мостове към другите мрежи, като Bitcoin, като
Ethereum, демек той е протокол на Polkadot, да се свързат, да комуникират помежду си и това е напълно безопасно. Ето, Polkadot прави технологията на блокчейн достъпна и практична за екипи и иновации на реални приложения за по-добро бъдеще. След като поех цялата тая информация, аз разбрах, че Cardano и Polkadot малко или много си приличат. Също видях от другите специалисти, че е много важно, когато инвестирате, да сте постоянни. Какво имам предвид с това? Например, всеки месец инвестирате по 50 лева. Без значение каква е цената, дали е най-високата или най-ниската, просто инвестирате. Статистиките казват, че хората, които са правили така, имат най-големи печалби, а хората, които се опитват да таймнат маркета, да купят когато е най-ниско, да продадат когато е най-високо, почти не им се получава и така имат доста загуби. Аз започнах с около 100 долара, 300, 400, 500 и така нататък и за последния месец ми се удвоиха парите. Бях инвестирал някъде около 1100 долара тотално за всичките месеци. Всъщност в момента съм продал 70% от всичко, което имам и съм го задържал в Tether. За сега съм инвестирал по малко парички, всеки месец и продължавам си да си инвестирам. Това беше. Надявам се да съм ви бил полезен. Чао!